Здравейте хора, днес ще снимам на Fortnite С мен. С мен. Да, С мен. С тебе, бе, да, знам. Дуо с един мой приятел на име Дани. Защото не съм снимал от много време. И мислим, и също играем на Zero Build. Не, дай то, защото той е много лесен. И също... Да, имаш право, имаш право. Също да шутне много близо. И изиграме няколко игри. Една от игрите направихме на Евискари. Втората игра някакъв се тимваше в някакви игри. Сега това ни е трета игра. И се пробваме да направим Евискари. Дано... За теб ли е помпата? Не, по-скоро за мен медальона. Но няма значение кое взема. Хора, ако ви харесват клиповете, Ще може взе да се по-скъпанка. абонирате с кампанката, за да ви излизат новите известия. И да лайквате видеята. И пишете в коментарите какви видеа искате да снимам. Дани, видях шампанско. Какво видя? Шампанско. Добре, идвам. И тук на покрива има лама. Как така на покрива има лама? Ето. Чакай, как сега да се кача? Има Как? лама и... Ела, виж е тук, искаш Ма ли как да се отворя? кача? Салута ще се дропне на земята, сигурно. Айде, направи го. Да видим, да падне. Паднаха няколко патрони, даде ми ухайския ODM Gear и това. Да, той е много зле. Дайте, как се качи на покрива? Може и да дропнеш Ohio ODM Gear, за да се кача горе. Дропни Ohio ODM Gear, за да мога да се кача горе при теб. Марса е сега. Искам да видя горе какво има. Добре. Чай, че без да исках след. Къде си? Опа! Ето ме тука. Аз влезнах някъде вътре. Аз влизам по стълба. Като прилежен човек. Аз влизам вътре. Дай шампанското да се хилнем. Добре. Първо пием това. Хора, ако съберем... Дай, пускай. Дани, колко лайка да съберем и ще си покажа моя лукър. Какъв ти лукър? Има човек. Ами скиновете ми в играта. Да, знам, просто много зле го казва. Добре, иначе, да, 200 лайка. Дай малко по-малко да има по-лесно. 150. Дайте 100... Не, дай като за начало. 100 лайка, айде 100 лайка. Айде 20 лайка. Добре. И... Ако съберем 200 гледания и 100 лайка, 20 лайка. Убих го с ухайския аудио. Ох, добре, вземи помпата.
Дропвам шампанското. Вземи по това помпа. Добре, аз отварям вълта. Исках си направиш на 3. Добре, айде отваряме волта. О, намерих Ohio ODM Gear. О, брат, аз с 100 лут мога да се стана цяла игра. Хора, пръскайте лайк бутона, за да направим добре. Аз ще хвърля... Заплювам си снайпер. А то само един ли има? Не, имам два. Добре, аз имам един. Добре, ще взема това, ще му променя оптиката просто. Аз си заплювам това, аз си го заплювам. И ти без това имаш мифик помпа. Аз имам и такъв муслатен AR. Да, значи ти имаш опит Хвърлям лут. мухайски спам. Не го хвърли, защото той е полезен Ма за... не, взимам медкит, хилчета взимам. А, добре тогава. Ох, може ли някаква по-хубава емка, ако намериш? Ей, само да направя една модификация на... Трябва ли ти помощ? Не. Добре. Коронката мън отмъщение. Че ми бяха взели коронка. След първото ви. Е, тук има шампанско, дай да хвърля. Да, аз ще го взема. Чакай. Не ми трябва порда бънкър. Мене. Колко? Добре. Аз ще ти кажа съп. Стоп. Или... О, този бункер може като е endgame да го вземем. Да, ендгейм може. Не, то ние... Да, endgame, защото ние нямаме материал. Това е... Така ще е добре. Защото ние играем Zero Build. И колко клипчета вече си направил? Кой? Кога? Не знам. Тук имаше май някакъв бос. Да, тук има един таен бос. Аз ще побия с Ohio ODM Gear. Айде, убий го с Ohio ODM Gear. Има картата. Не, ти я вземи, аз нямам. Добре, аз ще я взема. Чай първо да убием тия хора. Там имам само чести, което не е много хубаво, но е по-хубаво от нищо, нали? Идвам. Ей, той човек има коронка, май. Добре, аз отивам да си върна това. Да отивам пак при Волт, който отключих. Първо, между другото, наскоро имам за Коледа имах PlayStation 5 и мога да снимам клип на Fortnite на PlayStation. Не, че там съм много добър. Да, повечето време не знае как някакви неща да правим, а ще ги... Ще разбере как да прави. Може да Ще ги разбере. И ще снимам на Rocket Race. Хора, да знаете, аз също игра през PlayStation, така че ако съм зле, да знаете. Мале та хетка. О, още един. Марти? Да. Може ли патронки за помпа? Окей. Аз имам много, защото после дропва много.
Чакай да бе. Да ти Благодаря. дам ли още? Още 5. Да, и няма да игра с цел. Трябва ми малко хилча. Хилчета. Ела. Тук Имам шампанско, имам шампанско. Не, има берита. Такова. Добре. Това хилва е много. По 15 хилва. Да. Варих по-навътре към зона. Аз бях забрал, че хилва по толкова много. Чу да се дали вели машината подава с шампанско. Е тъпо. Ама, ако е за хил, че може, ако си нокнат, да използваш хил и да отидеш до Да, при някой NPC. NPC, Да го наемеш. Да, И той ще те ревайвне. Той ще те ревайвне, да, много готи. И ако си на малко, така може да направиш. Тук има едно моторче. Къде? Дай. Ела, ние сме лоши момчета. Ей, йо! Не, има лоши. Задръстих си мотора. Брат, аз не мога... Маля, какво направи, бе? Научих нито един удар. Айде, Най-накрая му учих един удар. някой плува. Дай, чакам. Едвам. 110. Нокнат. Как? Има още един човек. Да, това са тия с колата. Да. А те някакво какво обикалят тук? Едната им гума е щупена, Отиди да го убиеш. Не, аз то се качвам. Ние се качихме с теб, бот. Той е Той имаше шампанско малко да се поче. Да, ще го взема. Вземи това шампанско, ако искаш. Не знам за какво. Той без това е на 60. Давай към от Айланда. Едната гума е спукана. Или дай после дека. Ма гумата е спукана. Нищо пак. Няма. Значи към от Айланда или къде? Към после. Само 17 хора остават. Да, иди, да не правим излишен шум. Качвай се. Бият после, дай, бързо. Слизай. Слизам. Нокнат. This is a private property. Devo. Не, се силно, много е смотано. Брат, тя стои на едно място. Няма патронки. Ти вземи оръжието и дай да Може ли обаче патронки за помпа? Да. Ето Чем супер малко. 20 патрона. Аз нямам никакви. Добре, болта ще намеря повече. Да ти дропна ли
Ако може, да. Да взем този снайпер. Аз ще модифицирам той. Идват хора, идват хора. Чувам. Може ли ще малко патронки за помпа? Аз ги кемпям. О, сред. Бързи, пришахчите. Не! Не, Дани! Идвам. Не, ме убиха. Добре, като иде. Има още един. Взимай медальоните. То. Добре, браво, взимай медальона. Взимай коронката. Взимам всичко, тук има много фут. Да, просто си виждам на работа. Добре. Къде си? Да. Май няма хора останали, така че няма кой да ме бие. Да. Не трябваше да бягам. Аз бях намалил малко. Има хора. Нещо работа. Дали ще дойдат, няма значение. Да, идват. Просто работай. Добре, ще работвам. Ако дойдат вече много близко. Да, аз ги виждам, те нищо не правят. През вратичката си тича. Да. Я ми дай бързо покай стълния вир да до коронка. Добре. И вземи си лута там, защото той има само златни, епик и такива неща. Много е хубав. Да, че имах много добър лут. Бегай. Сега къде ми беше лута? Натам, след там. Натам. Тук има хора. Знам, аз ще ги убия. Ей, там ни е лута. Ето помпата. Къде има снайперка? Взимай всичко, което ти трябва. То снайпер с какво е? Има златен AR, ти го вземи. Не, вече имам по-хубаво. Айде бе, ще не ми дава да видя снайпера. Аз го взех. Добре, не ми трябва. Вземи тази помпа, ако няма. Ей, то снайпер ще го взема, защото е по-хубав. Не, вземи се от Емзира. Да. Ма къде е Оф, бегай. Идва зона обаче. Човек, Имаш. брат! Бабата! Той бяга. Кетка? Аз бегам. Да. Да знаете, това е просто майка ми как оправя неща с бизнеса. Някой не пише. Някой пише в Тодор ми. Той е някакво... Не отивай, мога да те убия. Стрелят ме, убиха. Стрелят ме, помощ. Те откъде ме стрелят, те? Снайпер. Да, също. Вземи си медальон, ако искаш. Ти колко медальона имаш? Аз имам 4, така че. Къде са? Дай ми медальон. Дай ми бързо. Идвам. Ето 2. Бързо, взимай. Трупни ги при мен, аз съм друг. Ма те имат ембот. Взимайте. Бе, двамата сега се хилваме. Чакай. Те имат ембот. Не се показва. Не се.
Малко трябваше да си хилна. И мен хилни, и мен. Пускам. Не, Шампанско. зона. Просто бягай. Але, много е. Няма как да ни снайпнат ако... Лайкото на развитие. Моля ви. Защото иначе ще умрем, моля ви, хора. Двама срещу двама. Окей. Добре. Значи ще бъде лес. Ела да си хилнем за малко, да си хилнем. Чай само се движи малко, за да не снайпа. Да. Стоп. Ох. Ние им бягахме, ма... В кемпи просто, в кемпи. Аз крия зад тази кола и ще снайпа. Добре. Огледай се хубаво. Ето там, фрастите са. Да, те избягаха вече, не са фрастите. Да, аз ги видях. Някъде там са. Да ги ръшкаме ли? Да, ето го. О, той ще му... Добре, ще си О, изрежа. не, снайпер. Има имбот. Хвърлиме. Ще оцелеем. О, не, идват. О, отстрани, от всяка страна ти идват, ръшкате. От всяка страна. Не. Ура, на второ място. Той единия беше нокнат, те просто. Той обели имаше. Да, нали? Той имаше имбот буквално. Аз ще го репортна.